Дойдохме в Полиняново маре да видим и ние плаж и да хапнем едно сладолекче. Сега ще се поразходим малко, да. Пътят е много хубав. Интересното е, че за да влезем в Монополи слязахме от магистралата и после, за да стигнем до Полиняново маре, което е много близо, на 12-13 км, и ни прекара през Монополи по крайбрежието, а ни качи пак на магистралата и това беше супер. Тук е широчко, като улици, и така дава едно усещане за свобода, което, например, Амалфи не ми даде. Тук е доста спокойно. По-добре Монополи и Полиняново маре, колкото Устуни. Устуни е място, на което не бих отишъл отново. Докато в Монополи и в Полиняново маре, особено в Полиняново маре, бих се върнал много пъти. Тук можем да прекараме и малко повече време, но почва да ни се върти в главата малко по-дълго пътуване. И ако останем твърде много тук, може да се окаже, че няма да си изпълним плана. Това е сега повече от бари или от следващото място, на което сме решили да спрем. Вчера мислехме, че да видим Полиняново маре за 1 час е добра идея и да отидем в бари, защото е по-голям град и има повече за разглеждане. Но след като разгледахме бари, решихме, че трябва да се върнем до Полиняново маре и е било грешка, че му отделихме толкова малко време. И така и направихме. И сега може би ще прекараме цял ден тук, просто защото е страшно спокойно. Почти нищо не работи, но основните неща работят. Не е туристическия сезон. Взехме си винце, седнахме на терасата. Има сандвичи с октопод, може и само октопод. Хората го слагат навсякъде този октопод, имат много, готвят си го. И ние се възползваме от кулинарните им умения. После ще ви покажем и стария град. Ето милото какъв апартамент намери. Я. Ще ходиш на терасата? Чакай. Гледта е много сериозно. Искам да сляза на тия стълбички е там долу. За жалост най-вероятно няма да успея. Дори надолу да гледаш, само ти стига. Радвам се, че избрахме да останем и да си пием вино в Полиняново маре. Отиваме да презаредим раницата. Решихме да останем в Полиняново маре и не съжаляваме. Симона намери това място с изключителна гледка. Тук е нашата истински малка тераска, на която си пием винцето. Надолу също е забележителна гледката.